Охо, нашия клип. Виждаш ли го, това е нашия клип, който заснемахме. Това е. Чакай се. Как прилича на Зойка, ама не. Но такава музика просто предизвиква. Зойка е бащата на Кличко. Определено този клип му го харесвам. Аз и други клипове му харесвам. Той беше завит с одяло. И той ни събира. Легнал Влизаме на празненството. и го завиват, значи е настинал, болен е. Той ни посреща и почваме ядене и пиене. Настроива веднага. Страхотно се справихме, според мен. В общото време бяхме дядовците. Грижат се за него, че щом го завиват с одяла там и т.н. нататък. И той изведнъж става. Нали, след това дойдоха момичетата, нали, така лекичко облечени, така да се изразим, беше веселие. Така като влязоха бабите вече. И почва да пее. Ще разведри атмосферата и ето той внася момичетата. Бил много скандален, щели да го спрат. Да, ама се озверихте. Във първи момент се озверихме, но като видяхме, че няма да набиете нас. И започва нашата истинска веселба. Разбира се, тук това може би пиене, повечко. Голите мацки, ето ги тук. Не ме дразни в никакъв случай рапа. Също вече имаме голи мацки. И той е възрастен човек, на възрастен не му върви такава песен. Излиза и почва. Това е за млади хора, не е за възрастни. Ето ни жените. Аз не виждам нищо скандално в това нещо. Разбирайки това, което става там, Хубаво е, че го завиват, ето те влизат и че се грижат за възрастен човек. бой на мацките. За кой той изведнъж става и почва. Бой. С някои думи трябва човек да се прави, че Не, то там да идеш да се напиеш, да такова. Ние говорим за някои английски думи. Какво иска да каже с това нещо, с клатеното на главата? И вече изгонени мацките, набити мацките. Че се е изморил, изморен. Ние няма какво да правим. Що не си гледа работата, там да го завият с одялата и да си седи на една страна и да гледа младите там, като му харесва. Ще трябва да продължиме с бабите. Чакай, не мога да го видя хора. Това е Зойка.